Азербайджан 24-325. За швейцарките очакваме оценка. Започват рускините. Лента на земята. Заплитане около тялото. И не само, тя пропусна една трудност с тяло. Доста голяма грешка. Красиво. Струва ми се, че това е едно от най-динамичните съчетания, които сме виждали в изпълнение на Русия. Така е. Доста динамично, но лично на мен ми се ще да има и малко повече усилие по отношение на синхрона. Един ансамбъл е атрактивен тогава, когато движенията се изпълняват в абсолютен синхрон. За съжаление, те се разминават.